Господин Петков, отговорете ми на въпроса. Каква е цената на втечнения газ от щатите? Първо дамата да отговоря. Да. Причината, за която съм тук, е по време на моята обедна почивка. Исках да дам моята подкрепа и към Мирослав, защото искането за неговата оставка е абсолютно необосновано. Той е един от много свестните, много изпълнителни и всичко прави по правилата. И тази провокация просто беше хубаво да видя цялата си група, да покажем колко ни е важно, нали, той като наш депутат и той като представител в Народното събрание, да го подкрепим, и съм щастлив, че цялата група е много едина. Благодаря ви.